Официално дадоха началото на строителните дейности по разширението на газохранилището в Чирен. С символична първа копка енергийният министър Румен Радев даде старт на проекта, като заяви, че той е от ключово значение за страната. Този проект преследва три основни цели. Едната цел действително е удвояване на капацитета, на обема физическия, в който ние успяваме да нагнетим, да сме живи и здрави от порядъка на 1 милиард кубични метра природен газ. Но освен на този общ обем на съхранение, другият съществен параметър е какъв дневен, в крайна сметка, обем имаме на и скорост на нагнетяване и на добив. Това е от съществено значение не само, впрочем, за страната ни. И действително удвояването и на тази скорост от типа на 8 или както се казва до, да сме живи и здрави, това да видим, до 10 милиона кубични метра на денонощие, това вече е съществен параметър. Стойността на проекта е около 308 милиона евро, като европейското финансиране е около 78 милиона. Министър Радев акцентира, че целта е да бъдат заменени старите технологии, системи и апаратури с изцяло нови. Като такъв завършен проект, фактора България в региона няма да е само в посока на дистрибуция, както и в момента сме такъв сериозен регионален фактор, но и в направление съхранение. На събитието присъства и заместник посланикът на Съединените американски щати в България Андрия Брулет Родригес, която изрази подкрепа. За нас, американците, е много важна диверсификацията. Това е един от основните ни приоритети за региона. Също така се радваме, че имаме възможност да помогнем на България да намери повече и по-добри източници на газ. Американският дипломат подчерта, че по този начин ще бъдат осигурени и много работни места. А министър Радев коментира, че развитието на капацитета на газохранилището е в интерес и на битовите потребители. Както директно, говорим примерно за хората, които са потребители на битов природен газ, така и индиректно, особено потребители, например, на топофикационни услуги, на топоподаване, тъй като това гарантира определена сигурност в, забележете, пиковите дни, тези, които са обичайно най-проблемните през зимата, най-студените дни и така нататък. Ние говорим за удвоена скорост при това на дневна база. Спрямо сегашните от типа на 3,8-3,9, но под 4 милиона тона на дневна база, постигането на параметри като 8-10 милиона не е просто едно формално число и удвояване. Енергийният министър увери, че няма да бъде допусната газова криза. Той коментира още и казусът с концесията на пристанище Росенец. По отношение на всички процедури, свързани с доставки, респективно на суров петрол, реализацията на горива, това е в компетентността на Министерството на икономиката и индустрията. Аз силно се надявам да има, разбира се, запазване на чисто функционалността, оперативността на рафинерията. Там мисля, че има значително по-скоро други проблеми, в това число е технологично. Не забравяйте, че сме на прага на достигане на дерогационните обеми от доставки на суров петрол. Тоест има решения, които са сериозни предизвикателства пред ръководството на рафинерията, но съм с впечатление, че те работят по това. Според министър Радев, казусът не би трябвало да повлияе на пазара на горива.